една хубава група тук. Първо място вчера Николай Гешев, Балкански спортен клуб. Второ, Антон Василев Красно. Трето, един Сопот. Добър дължи. Там отстранил съм. Честито на наградените. Сега преминаваме към днешния ден, който беше също интересен. Почваме с пак мъже 15. Димитър Гърдев. А, това беше вчера, ви обмацам. Така, точно така. Първо място Петю Петков. Браво, Петков! Второ място, пак казвам, Василен Дихов. И трето място, Петю Вутов, Черевре. Браво, Петю!